Днес с решение на Министерски съвет беше одобрено отпускането на заем в размер на 800 милиона лева на Българгаз с цел осигуряване на средства за закупуване на газ, както и за оперативни разходи. Това е част от програмата за стабилизиране на Българгаз, разработена в рамките на кризисния щаб и съответно ръководена от Министерството на енергетиката. И вярваме, че с тези средства Българгаз ще може да посрещне непосредствените нужди за разплащане със своите контрагенти в следващите месеци. Паралелно с този заем ние работим и за допълнително финансиране с частния банков сектор. Това е новината, която имам да съобщя. Ако имате някакви въпроси по темата. Здравейте, Добромир Николов от Нова телевизия. Три въпроса имам. Първият е, има ли контакт с Газпром? Обмисляте ли да възобновите дейността с тях? Вторият е свързан с Българгаз. Какво ви казаха те за своето финансово състояние? Защо се е стигнало до този дефицит? И третият е, какво става с този екшен план, за който слушаме от дни за интерконектор с Гърция? Вчера бяхме на инспекцията, чухме министър Шишков и министър Алексиев, но разбрахме, че от гръцка страна има забавяне на предаване на самите документи. Това така ли е? Благодаря ви. Цонева, Българска национална телевизия, да добавя въпроса, кога все пак очаквате да заработи интерконектор? Добре, трите популярни теми в последно време. Газпром, Газпром експорт. Както вече многократно заявих, в момента анализираме всички възможни канали за доставка на газ. Газпром е един от възможните канали, който все още е на масата. Не ни е приоритет да преговаряме с Газпром. Опитваме се да осигурим необходимите количества газ през всички други доставчици. Но в случай на необходимост сме готови да възобновим и преговорите с Газпром. Но както казах, това не е последният вариант. Да. Не сме осъществявали контакт с Газпром, откакто сме дошли в Министерството. Имаме им контактите, имаме цялата преписка, т.е. статута на преговорите, които са водени от предишното правителство. Ако се наложи, ще продължим оттам. За сега приоритет ни е доставянето на LNG, азербайджански газ, както и други алтернативни доставчици. Българгаз. Българгаз, противно на многото коментари, трябва да се уточни, че Българгаз е на печалба. Т.е. за 6 месеца на тази година те реализираха 6-7 милиона печалба. Така че Българгаз не е в несъстоятелност, не е изпаднал в някаква криза, компанията не е фалирала. Проблемите с Българгаз са свързани основно с наличието на средства и възможността за разплащане. Тоест 500 милиона и всяки такива цифри, които се тиражират, това са средства необходими за разплащане. Тя компанията иначе си работи. Сега, колко ефективно е работила? Защо не са осигурени слотове за разтоварване? Нали? Това са оперативни проблеми, но компанията се функционира нормално. Тоест тя е здрава. Необходими са средства в такива обеми. Защо? От една страна, забавяне на плащанията на задълженията на контрагенти. Тоест, все повече от клиентите на Българгаз изпитват затруднения за разплащане. Основните проблеми са с топлофикация София, които дължат няколко стотин милиона. Другите топлофикации също започват да имат трудности с разплащанията заради високата цена на газа. Това е проблема с събирането на средства. Другия проблем идва от изразходването на средства. Значи, увеличението на цената на газа и това, че все повече доставчици искат авансово плащане, увеличава нуждите от оборотен капитал. Тоест всички искат да им се плаща аванс и тази сума расте със всеки изминат ден с цената на газа. Така че заемът, който отпускаме и другите средства, които се опитваме да осигурим, те са изцяло насрочени за
оборотни средства и възможността на Булгаргаз да се разплаща със своите контрагенти. Отделно на този заем, който отпускаме от Министерството и от бюджета, търсим възможности за средносрочно и дългосрочно финансиране от частния сектор, така че този заем да бъде върнат на държавата в максимално кратки срокове. Третата тема – интерконекторът. Значи, противно на всички спекулации и опити да се извлекат политически дивиденти, нашето правителство не само, че не се опитва да спре интерконектора, а сме впрегнали около 30-40 човека от няколко министерства, които ежедневно полагат огромни усилия този интерконектор да бъде пуснат в срок. Преди нас просто ситуацията е била с много ниска форма на контрол, което е позволило тези забавения и липсата на конкретна информация. Значи, всякакви спекулации, че съм издал протокол, заповед за спиране на вписването, значи, това, което се опитахме да направим е да коригираме грешка в имената, така че да предотвратим връщане на вписването от агенцията по вписването. За съжаление, грешката беше в повече документи, отколкото ние може да коригираме, така че връщането беше факт. В момента всички тези административни неща са отстранени, вкарано е наново вписването, което очаквам да излезе в срок. Вписването обаче е най-малкият проблем на интерконектора, т.е. ако ние искаме да го спрем, единственото нещо, което трябва да правим е да не си даваме зор да го пуснем. То от само по себе си няма да стане в срок никога. Така че това, което ние правим, е да мобилизираме всички министерства, въвлечени в процеса, Министерство на енергетиката, Министерство на транспорта, Министерство на земеделие и може би на първо място Министерство на регионално развитие и благоустройство. Всички експерти са на разположение и работят по този проект. Опитваме се максимално бързо да отстраним всички административни и документални нарушения, но по проекта има сериозни забележки от институции. Те са свързани основно с експлоатацията и сигурността на обекта. Значи, тук говорим за пожарна безопасност. Няма как да пуснем обект, който не отговаря на системите на безопасност. Значи, ние сме правова държава. Затова има закони, затова има институции, които следят всичко това. И ние този процес трябва да го спазваме. Тоест, това, което ние може да направим е, когато влезе преписка от този проект, ние да я разгледаме приоритетно. Но ние няма да се затворим очите за никакви недостатъци, свързани те с строителството или с системите за безопасност. Как може да пуснем обект, до който не е изграден път, по който пожарната да стигне до него? Това е превоз на газ. И други такива системи за контрол все още не функционират. Някои са завършени частично, някои са в процес на тестове. Така че това, което ние направихме в рамките на кризисния щаб, свързахме се с строителя, който е гръцка компания, избрана с търг. Тоест, значи, грешно е впечатлението, че държавата и Министерството строи нещо. Значи, това е международен проект, в който има участие българската и гръцката страна. Има компания ICGB, която е операторът на този проект, която се явява непосредствения инвеститор. И след това има изпълнител, който е гръцка компания, избрана за изпълнението на проекта. И именно тази компания, сега ние се опитваме да увеличим натиска и контрола и експертната помощ, която може да окажем, за да могат те да се свършат работата на време. Вчера имаше посещение на колегите министър Шишков и вице-премиера Христо Алексиев. Разгледаха строителната площадка, направиха своите коментари. Аз планирам да бъда там в понеделник. Значи, ако погледнете историята, никой от предишните колеги не е бил толкова интензивно на място и не е искал да осъществи такава форма на контрол. Отделно направихме среща с представители на строителя АВАКС, който е представител в България. Утре сме поканили, т.е. заедно с президента, срещата е в президентството, сме поканили собственика на компанията. Така че да имаме пълна
представа и от най-високо ниво представителите на ВАКС да се поемат отговорност за сроковете на изпълнението. За момента очакваме обекта да бъде пуснат в експлоатация началото на септември. Все още нямаме потвърждение от страна на ВАКС на 100%. Надявам се по време на утрешната среща с президента това да се случи, да ни представят детайлен график за изпълнението и довършването на всичките работи, които в момента се извършват на обекта. Един уточняваш въпрос, понеже ще породи много питания. Как Булгаргаз хем е на печалба 7 милиона, как хем се нуждае от 800 милиона? И няма ли да е по-логично да се покрие дълга на Топлофикация, вместо да се оздравява Булгаргаз? Ако може да ни го обясните, благодаря ви. Значи, тук изпадаме малко в така счетоводни теми. Така че, значи, счетоводството на една компания състои от баланс, т.е. активи и пасиви, състои се от отчет за приходи и разходи, който показва дали компанията е на печалба, има също и отчет за парични потоци. Значи, това, че не достигат средства на една компания, не означава, че тя е на загуба. Значи, представете си едно дружество, което изпълнява мащабен инвестиционен проект. Т.е. всичките пари на дружество отиват в някаква голяма инвестиция. Дружеството се работи, то е на печалба. Просто в определен момент от дейността са необходими средства по-големи от тези, които то може да генерира. Така че в такъв момент се търсят заеми. Тоест, той е също, когато един човек си купува жилище. Тоест, има някаква малка сума и останалото взема от банката. Това не значи, че този човек е фалирал, като си купува това жилище. Означава, че взема кредит, който през годините трябва да върне. То не значи, че този човек не може да си позволи да си купи жилището. Това е, се опитвам по най-простия начин да го обясня. Тоест, нуждата от оборотни средства и нуждата от средства за разплащане не е свързана с това дружество дали е на печалба. Приходите на дружеството са забавени, разходите на дружеството са ускорени. Всички искат авансово плащане в пълен размер. Всички, които имат да плащат към Булгаргаз, искат отсрочка, защото не могат те от своя страна да си съберат приходите. Така че това е дупката, която се получава в платежния баланс на дружеството, но това не означава, че то е фалирало или е на загуба. Просто не знам дали се чува. В търговски регистър пише, че все още сте управител в 5 фирми. Това така ли? Защо не сте се оттеглил, след като сте част от изпълнителната власт? Това е така. Оттеглянето ми като управител на тези фирми е в процес. Отнема административно време това да се случи. По закон имам право в рамките на един месец да се оттегля, т.е. да има вписване на оттеглянето ми от всички дружества, където съм управител, член на борд и така нататък. Така че след като беше потвърдено назначението ми на този пост, аз съм задействал процедурата по оттеглянето ми като управител на всички фирми, където съм управител и просто отнема някакво технологично време това да се случи. Не виждате конфликт на интереси след като... Конфликт на интереси няма, със сигурност, и никакво нарушение на закона няма. Това са го потвърдили адвокати, експертите тук в Министерството, така че няма никакъв проблем. Това всъщност е стандартна практика, случило се много кратно пъти. Всички знаят, че аз идвам от частния сектор, занимавам се с частния бизнес, за никого това не е тайна, така че е нормално да бъда управител на дружества. Естествено, намерил съм хора, които да поемат тези задължения, докато изпълнявам сегашната си роля, и вписването скоро ще бъде факт. Въпроси от Българско национално радио. От това, че ще обявите търг за доставка на втечнен газ, означава ли, че ще откажете трите кораба за втечнен газ до края на годината по това, което ви завеща кабинета на Кирил Петков? Благодаря. За момента не отказваме нищо. Дори вчера имах разговор с фирмата Шениер и ги помолих да удължат срока за приемане на тяхната оферта. Офертата си е на масата, ние имаме предвид. Единствената причина, по която може да откажем, те са две. Или да намерим по-евтин газ от някъде, или да се окаже така, че този газ не може да го разтоварим.
За момента работим двете направления, т.е. интензивно търсим слотове за доставка на този газ, както в Гърция, така и в Турция. Това са ни двете опции, общо взето. Интензивно търсим други компании, които да допълнят или заместят тези количества, т.е. компании, които вече имат резервирани слотове и могат да ни осигурят и транзита, и доставката. Нищо не сме отхвърлили, напротив, ежедневно поддържаме разговори с Шениер, те са една от световните водещи компании. Цената, която предлагат, е пазарна, не е подпазарната, както нас ни се иска, но е пазарна. Разговорите съм ги ескалирал на най-високо ниво, т.е. контактувам директно с търговския им директор в Тексас. Преди преговорите бяха водени с представител на по-ниско ниво, така че сега комуникираме с топ-менеджмента на компанията и се опитаме да намерим вариант тези танкери да бъдат доставени всичките частично. Хората показват разбиране и гъвкавост, така че работим активно по тази оферта, както и по други. Като казвате, че цената е пазарна, това означава ли, че примерно е с 30 долара по-евтина от средноевропейската и до кога може да се иска отсрочка, защото вие работите в тази посока, за да потвърдите или да отхвърлите? Не знам дали ще може да има отсрочка или не. Тепърва чакам отговор на този въпрос. Относно това каква е цената спрямо пазара, първо трябва да уточним какъв е пазара и буквално ние докато си говорим, цената на пазара върви нагоре и надолу, така че не мога да коректирам отделно, че нали, тези условия на оферта и всичко са конфиденциални, но офертата не е лоша. За съжаление, с липсата на слотове е невъзможно да го осигурим. Слотовите са също много спеси, т.е. нас не интересува крайната цена, доставен на газ до България. Нали? Някъде по света каква е цената на газа, на нас не ни е толкова интересно. И ако ние трябва да купим много скъп слот от някоя компания, това в крайна сметка ускъпява крайния продукт. Така че ние целим да докараме максимално евтин газ в България. Над това работим.